и домакинство на Ботев Враца. Това показва програмата за тима на Саша Илич. За тази на сините след малко хубаво подаване към далечната града, където Роналдо успява да стреля и има много силни претенции. Ясно дава знак Никола Попов, че консултация между него и ВАР реферите има, а пък сега самия Никола Попов ще бъде привикан. Винаги има доза субективизъм в моментите, в които се стига до такива отсъждания. Докосването го има. Денойер с гръб към вратата, блокира обаче изстрела на... Да видим каква ще е преценката сега на Никола Попов, след като той и сам имаше възможност да прегледа ситуацията. Никола Попов посочва бялата точка в самия край на срещата. Левски ще има възможност да открие резултата от 11 метров наказателен удар. След изстрел на Роналдо с глава би могъл да донесе и победата на Левски в дербито срещу ЦСКА. Да видим. Изстрел на Ивелин Попов. Реакция от страна на Густаво Босато. Спаси шанс за Ивелин Попов. Густаво Босато обаче успява да реагира. За пореден път 11 метровите наказателни удари.